Днес ще говорим за нещо, което обикновено се подценява в фотоволтаичните паркове, а именно оградата. Как се прави обикновено? Хората просто набиват едни колове, дали с бетон или не, и опъват една мрежа или слагат някакви пана. Ето ви една ограда, която е направена с повече мислене и малко по-умно. Изкопава се траншея в земята и се полагат тръби. Нещо, което е много, много важно. За да може после да си сложите видеонаблюдение, да си пуснете ток, осветление, както и датчици за сод. Тук може да се пусне и да се сложат и устройства, които пречат против гризачи и така нататък. Как се прави? Както казахме, изкопава се траншеята, полагаме тръбите, след което слагаме коловете, нивелират се, тук се набиват шишове, може да видите. Ето тук предстои, уточнявам, че оградата все още не е завършена, за да може да видите бетона. Забиват се шишове в бетона, при които после се прихваща оградата и накрая всичко се зарива с пръст, така че да не се вижда бетона. Ето това решение е доста по-целесъобразно и спестява много повече пари в дългосрочен план. Такива решения имаме в NetSolar.